Този проект е пилотен, затова започваме с електронните протоколи и помощните средства. Не беше планиран за тази година. Той въобще не е бил планиран. Това е нова идея. Намерили сме средства да изпълним този проект до края на годината, като за напред, след като проследим разходите на Националната здравноосигурителна каса по изпълнението на този проект и ефекта, който ще има, ще разширяваме постоянно обхвата на услугите, за които ще известяваме гражданите. Съобщението ще бъде кратко и ясно, изпратено от Националната здравноосигурителна каса, абревиатурата НЗОК, като ще съдържа съответното действие, т.е. както виждате на примера, одобрен протокол, номера на протокола и валидността. Това, което сме се постарали да постигнем, съобщението да бъде максимално кратко и ясно за пациентите, за да могат те съответно да предприемат последващи действия, свързани с тяхното лечение. Кога ще бъдат изпращани съобщенията? Те ще бъдат изпращани за следните събития: при регистриране на нов протокол, при необходимост от допълнителни документи, при получаване на допълнителни документи, при одобрение, разбира се, при отказ или анулиране, при прекратяване и при изтичане на съответния срок на протокола. Това сме идентифицирали като най-ключовите за пациентите събития, за които следват те мигновенно и незабавно, както каза професор Мавров, да бъдат известявани чрез SMS и Viber. Така. Исках да кажа, че ползите са същи, както при известяването с електронните протоколи, но също така тук имаме едно чувствително съкращаване на времето за получаване на помощните средства, които са предназначени за хора с увреждания. Защо? Защото те ще бъдат незабавно информирани за тяхното одобрение и ще могат да се насочат веднага към най-близкия обект, сключил договор с каста, откъдето да си получат помощните средства, както и по отношение на контрол. По отношение на контрола, вече данните на съответните лица няма да могат да бъдат използвани за фиктивни продажби или фиктивни ремонти. Така, може би тук е мястото да допълним, че когато човек установи, че съответното съобщение, например, не е предназначено за него или че не разбира неговото съдържание, поради това, че не се досеща, нали, да е подавал заявление за отпускане на помощно средство или да е бил на преглед за издаване на електронен протокол, той във всеки един момент ще може да сигнализира и на Националната здравноосигурителна каса, и на другите телефони, обявени за тази цел. Имам предвид, има национални телефони, които са на сайта на Националната здравноосигурителна каса и на сайта на информационно обслужване. Те са национални телефони за подаване на сигнали, предложения, оплаквания и така нататък, които са на разположение на гражданите. Националният телефон, който е на сайта 0714-220 на информационно обслужване, той е денонощен телефон. Искам да го отбележа. Освен това, на сайта, още при отварянето и на двата сайта, винаги могат да се видят и съответните имейли, на които могат да се подават съответните сигнали и предложения. Така че много е важно гражданите да знаят, че винаги имат възможност за обратна връзка. Освен това, когато следващия слайд. Когато човек иска да получи повече информация, да научи повече за статуса и движението на своя протокол, електронен протокол, например, той винаги може да отвори сайта на Националната здравноосигурителна каса, да въведе там съответния номер на заявление или протокол и да си въведе единния граждански номер или личен номер на чужденец, когато говорим за чужд гражданин, след което ще може да прочете подробна информация за движението и статуса на своя протокол. Ако, например, здравноосигуреното лице знае, че след прегледа му е издаден електронен протокол за лекарство, но не е получил съобщение на своя телефон за движението и статуса, в същата тази директория на сайта на Националната здравноосигурителна каса
той може да провери дали правилно му е бил, дали правилно, коректно му е бил попълнен и подаден телефонният номер. И в случай, че телефонният номер не е правилен, както казах, може да се свърши с Националната здравноосигурителна каса или да подаде искане за корекция на телефонния номер и това ще се случи незабавно. По този начин искам да кажа, че ние гарантираме, че пациентът винаги има осигурен достъп до относимата за него информация и че винаги информацията ще стигне до него. По отношение на ползите от това известяване, на първо място, това е контрол от страна на пациента в процеса на одобрение на протокола и издаването на рецептите по него. На второ място имаме планиране от страна на пациента заявяване пред специалист за издаване на нов протокол. Имаме и възможност вече за много по-бърза реакция за отстраняване на грешки и принужда от допълнителни документи и, разбира се, контрола от страна на касата върху самото заплащане на лекарствените продукти, на медицинските изделия и диетичните храни. Нашите граждани получават скъпоструващи терапии за почти всички хронични заболявания и за почти всички редки заболявания на база на електронни протоколи, които се издават от съответните специалисти, а когато е необходимо от специализирани лекарски комисии. Всяка година Националната здравноосигурителна каса утвърждава изисквания за провеждане на лечението по съответните хронични, социално значими и редки заболявания. Трудно е да бъдат изпълнени наведнъж. Броя на гражданите, както бяхте информирани, е около 7-800 хиляди, за които са получили тази услуга в рамките на година и половина.